Здравейте, приятели, и добре дошли в... Кой епизод сме? Чай, ще забрави кой епизод сме. Кой епизод сме? Трети? Трети, добре. Ако не е трети, ще го поправим, ще кажем, че е четвърти. Аре, четвърти казвам. Четвърти, да. Здравейте, приятели, и добре дошли в четвърти епизод на RAF. Тук съм с зеления скамаз, а.к.а. Файс. Двамата скамази, жълто и зелено човече от... Човечета. От дървени, дървени цилиндри. Дървени, яко. Дървени. И ставаме яко дръве с братите да. Сръбе. Определено имаме много палмейшене, който трябва да обенем в момента. И Никич, оп, чека малко, всъщност да. Тая палма в момента еректира, ще оставя да порасне още малко. Но имам идея. Тъй като не сме правили ето тези скамазни неща, маси, столове. Аз предлагам днес тук на втория етаж, на място не е с този съндък, да си сложим една масичка, да си преварим по една ракийка, да си сварим по една ракийка и да пуснем братята сръбе. Ми добре, правим този епизод. За съжаление, кюница си тръгна, ама какво да правиш? Кюница избяга, той е честен. Той... Може да побачка за нас малко. Абсолютно може да се потруди, да положи малко честен робски труд. Но, оп, тук между другото, преместя това нещо тук и да направя една масичка. Ти ако искаш, направи столчета и да се сберем на маса. Така, чевия са, какво ми трябва за столовици? О, имам всичко. Кашлям малко аз. Трябва да презаредим. Вода ви, пауър. Така, бум. Готов. Тежка ферма за ракийки, ме. Етанол, метанол, всичко. Така... Лабораторията е готова. Добре, имам скраповици точно за два стола. Супер, аз почти направих маста, трябва сме само малко пирони и ето я маста. Бум! Прекрасната маса. Къде я направи? Не, всъщност не съм я сложил. Таманя нося сега на върха на пръста си. О, между другото забелязах нещо тук. Тази стена май ще трябва да я преместим. Добре. Нека тук имахме една ваза, бе. Някой ни я взел. Да, аз тук ще я преместих, между другото, за да освободим място за... Всъщност, защо да го правим това нещо, при условие, че може да го направим на втория етаж? Така или иначе, самата сграда ще се стеснява. Може да сложим самата маса ето тук. И добре, да гледаме как Конзи, ако нещо ето там хапе и бие. Оу, ще отхапа кетчера. Добре, как искаш си направим? Да сме по-ларш, да си имаме пространство, е така, тука. О да, бум, перфектно. Ето тука. Перфектно изглежда. Оу, шет. Трък. Много добре. Дори ако дойде още някакъв скамаз, рано или късно може да му направим на него столчета ето тук. Поне съм щедър, ще направи трето столче. Да. Ще се върнем с кръпта. Малко между другото, малко трудно да се побереш ето тук между маста и стола. Обаче няма проблем. Много близо ли ги направих? Не, проблем няма. Спокойно. Добре. Супер, с така. Идвам и с трето столче за гости. Директно го правим. Супер. Между другото, аз ще направя малко барбекю тесто тук горе. Да си имаме. О, сложено да се разкараме додолу. Материал. Няма материал. Трето столче сложихме. Супер. Имаме три столчета. И всъщност и това малко ще го преместя. Взема малко повече място. Така. Перфекшън. Вече имам място и за дебели човеци. Та. Сега, трябват ми тачовици, трябват ми дръве и какво друго ми трябва за кукаровица. Окей, малко скрапец. И нека се качим тук горе. Оп! Така, на Хевън презасаждам плантациите. О, да. Той направи доста плантации там. И направи тази писта за изстрелване към Маколнейшена. О, да. Виста си имаме, всичко е на ниво. Абсолютно. Може да направим даже един еквоноплан. Да удара ръките. Бум. Три ръки, easy skins. Барбекю направих аз. Добре, горе си имаме тук. Направо за водица да си вариме и горе. Да. Няма да е никак зле.
Ай, ще направим. И аз също искам да видя как ще изглежда този по-горния етаж. Направим нещо от сорта, къде е централното блокче. Аха, ето го. То тук, ако може се мине. Оп! От трето сточе малко трудно се минава, ще го преместя. Добре, добре. Ето тук. И третия скамаз като дойде. Ако дойде, може да си го премести допълнително. И... ако искаш сложи тези за водицата някъде, ето тук, за самата маса. До самата маса. Може, да, може и вътре. Между другото, проблем. Ето под маста го правя веднага, штрак. О, може да се сложи под маста, what? Ми явно. Това е супер. Много nice. Добре изглежда. Абсолютно. Прибрано, спретнато, хубаво. Да, имаме малък проблем с ето тази стълбица тук. Мисля, че трябва да я преместим. Коя стълбица? Тази, която щупих тук, що... Опс, тя вече изчезна. Аз мислях, че ми оставя в инвентара. Не, бъркам се. То ти идват материалите за нея. Да, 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 именно. Така, къде мога да сложа тази стълбица, която сложа ето тук? Има ли достатъчно място? Би трябвало. Харагас. Е, тук ме дразни. Но тук също измисля сложни пилорейшени. Направи една фундация там. Една фундация. Ей, нямам, имаш ли скръпня? Да, имам. Секунда и сега те нося. Само да разкрътя тук едно блокче и идвам. Един палет, де. Аз намерих тук долу. Чакай. Намерих си спокойно. Окей, супер. Трябват ми... всъщност това какво беше? Флорове. Да, трябват ми флоровици. Бум. И вече имаме една идея по-красавен втори етаж. Добре, тук са... малко ще направим екстеншън. Прави тази екстензия. Всъщност какво сетих току-що? Как трябва да продължим самата сграда? Направим така и после... тук трябва да има колко? Три блокчета до самия... да. Виж, отворих ни тук малко... балконец. Още пространство. О, супер! Супер! Даже аз още за това се чудих, защо е толкова широк. Но, супер, супер. И... тук трябва да разширя тези неща по някакъв начин, за което са ми нужни тачовици. Е така, готино е отдолу, явиш? Е така, като го издарах малко. Да, и ако разширим самата тераса малко отстрани, ще стане готино. Добре. Малко готина така гигантска тераса, къде имаме? Оп, оп! Акулнейшън! Не тук, не сега! Харга за теб. Успя да разкарам акулнейшъна. Така, тук ми си искаш да направя малко плантацики и за... плантациики, фондациики, да има. Дъп. Ще направя малко плантациики и за тиквейшн. Нойс. Трябват ми планковици, на мен много планковици. Имам планковици, колкото искаш, само кажи и ти ги дам. Аз тук съм складирал в един чест. Скамазен. Няма да излебеш друго да си преместим честовете тук вътре. Аз направим... добре, само кажи като ги местиш. Dedicated над storage room. Че вътре ми е пълно с неща. Оу, шит! Къде отиде? Смотра на стена! Нещо, с което не може да се справим. Фак, отново ли, бе? малко пиян зидария тук днес, е така. Ама... случва се на всеки. Има ли мусакица, е въпрос. Мусакица нема. Добре, чудесно. Сега направих това нещо, което прилича малко на кръг. Въпреки, че не е много. Опа. Добре. Между другото, трябва да се освети. Имаш ли работи за лантерни в теб? Това ще видя. Тук сложа една вазичка, така за красота. Така, да видим за лампици. Аз тук ще направих трички, мисля, че ти не трябва още малко. Няма много скръпня.
Ако имаш скръпнял... Не се тревожи аз. Защо сложих? Бом. Ударям водите. Цак, цак, цак. Скрап, ако имаш, пак ти казвам, ще направя колкото искаш. Mm-hmm. Имаш ли скрап? Дап. Но смятам, че не повече от... О, някъде ще са недостатъчни по принцип. Ето като изварях малко скрапец. Аз тук от мрежите събрах също още малко. Окей, супер. Леле майк, колко много тачовец, колко много дъски. Искам аз е пълен. Нямам търпение за новия апдейт между другото. Доколкото колко... разбрах, ще има някои много интересни неща на самия апдейт. Вероятно ще има и острови, до които ще може да се стигне. Супер. Което е много скамазно. Може да разширим нашия прекрасен дворец до тези работи. До тези острови. Правим го? Абсолютно. Къде викиш се остава скрапа? Точно над честовете. Над тях? Дап. Би трябва да има бачвейшън, ако не е изчезнал. Оп, не. Не мога. Ха? Ами... Може и да е изчезнал по някаква страна на причина. Добре. Аз си разраствам фермата за тиквейшън. Да. И аз, между другото, ще направим едно това сега. Ще обера готовите неща. Имам и палми за змахане, то чай, че бизнесът си тече. Бизнес с палмейшените и всичко, да. Процъфтява. Малко кърфолеца. Картофките са на мах. О да, ти вярвам за сега и тези неща, които са отстрани. Ами... Това е пълно така. Не сме подготвени, стабилно. Даже някакво ги правя. Храна, бол. Храна колкото искаш. И тук секрет плантация като също е пълна. Да знаеш, там където е на Хелън, това е пълно с... такива за засаждане, може да си направиш репички там. О, супер. Тикви, какво четеш? Тикви няма, ама ти ще си измислиш. Мхм, супер. Сега ще отида да си изкамазя нещо оттам. Не си измисля. Какво ми трябваш за тук всъщност? Трябваше ми фор, да. Форовица. И между другото нещо, което ми казаха хората в коментарите е, че може да слагаме самите пилъри на през два блока. Тъй като е същата работа, може да пестим материали и пространство. Което е найс. Благодаря ви за фидбека. Не, няма да го правя това, тъй като ще е много работа, но може да го направим за по-горните етажи. Добре. Само скрап... Да не е толкова тясно. А, тук има. Колко лампи още трябва да донеса? Ами... И как скачваш нагоре по-скоро? Тоест... Къде си ти? Втората стълба, не я виждам аз. От ето тук? What? Не я виждаш, сериозно? А, ти сега сложи ли, чакай сега? Да, тук ще я махна. За да направя малко място тук, да се качим горе. Добре, ето тук ще сложа от другата страна същото лампичка е тук. Добре, так? Супер, перфектно. Оп, чум, Acclimation някъде. Къде си гаден Acclimation? Отвънка имаме ли лампи? Харагас, харагас! Не, щупи! Постоянно чупи гадните кетчери, много се... Да, аз не аз. Да. И отидат по три въжета всеки път. Смота на Acclimation. Само проблеми с тези. Тук сложа един фенерец да си има. Имам още два, само трябва да ми кажеш къде според теб трябва да ги сложим. Ами, където е тъмно по принцип, не знам, аз... Не виждам къде може да се сложа, често казано. Смятам, че тези са достатъчни. И тук... Този палмейшън изглежда малко странно, но пак си имаме палмейшън, а в къщата това е яко. Да, да, да придава малко дълбочина. По фенгшуй! По фенгшуй трябваш палмейшън да ти прави кислородейшън. Кислородейшън в къщейшъна. Опс! Това е нещо къде мога да го сложа. Ако го сложа така... Между другото, тази стена не е ли навътре при теб? Или навънка? Да. Не мога да преценя. Малко объркна, ама... Ще пробвам да изнеса. О, да. Бум. Аре, тук ще сложа още един, е така, фенер да си има.
фенеровици да има. За четене, за четене. Да. Трябва да си има. О, той е тежко забили брадви. Брадви, бъчви. Бъчви. Бъчвайшен. Бра, ще събера аз тук палмейшените. О, окей. И ти продавам да слагаме стените и пилорите. Дъп. Нека ще направим едно това. Чакай, кокосе, не си тръгвай, моите момче. Аз съм вече в тежко в бизнеса с картофи и репички. Така. What? Може да правим двойни стени? Как така двойни? Ами да сложим една... Oh shit. Противоположни стени, някак си. Да ги завъртим и да стоят една срещу друга. Интересно. Малко се получи несиметрично самото нещо, но това беше защото тук е малко повече място заради самата маса. И е малко повече място. Но окей. Аз също дълго видя. Оп. Не, много симетрично обаче. Оп. Абе, нищо. Ако нещо на майска да напада, между другото от тук се вижда толкова надалеко, имам чувство, че... Земята е плоска. Установи ли го? Абсолютно. Също да видя. Ето, събираме тук кокосля. Даже не виждам смисъл да ги събирам всички, аз имам преклено материал, за да имам нужда да събирам те първо. Да. Леле май, колко много буклук идва към кораб, така да е към сала. Това не че не е кораб, в смисъл това е като круизен кораб, буквално. Ще направим круизен кораб сал. Да, да, да. Круизен сал. Да. Добре, то етаж е готов, значи през две ли да правя пилорите? Да, пиларнята може да е през два блока. Чачи, имам всичко друго бол, само нямам скръпня. И аз между другото. Нека се върнем тук долу за малко скръпнейшън. И да завършим този етаж. Бум. Аз имам 6 честа пълни с дъски, разбираш, и тачовици. Аз си ползвах горе-долу толкова. Не, всъщност си ползвах по-малко. Сега ако сложа този пилър ето тук. И този тук. Опа. Обърках малко аз, не трябваше да е точно така. Нищо. Поне мога да се хъберам. Да го сберам с брадвата. И... Ще сложи един пилър тук. Оу, шит, пак станах без дъски. Имам. Или ти тести в честовете, не? Ами... Почти ги свърших, между другото. Казвай ми, ти давам десетки. Да, дай ми дъски. Ако обичаш. Клей са, какво става? Ще напълня малко водица. Да преварим малко ракиовица. Супер. Благодаря. Ето, вестни си, чакай. Глед, глед. Взимай, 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 маме. Валет, валет, валет. Още три такива честен. Леле, майко. Искам аз да е пален и на ниво. Тежък бизнесмен, магнат. Дъски да искаш. Добре, да направим пилорите. Значи през две викаш. Да, виж аз даже измислих лек патърн ето тук. И мисля, че трябва да се добавят на още едно място. Ма ето тук отстрани, не тези ъгли. Дай сега ще сложа фуровиците и ще видим какво ще стане. Я започвам с фурнята. Оп! Постоянно имаме акулнейшън нападения. Няма то вече, гледай какъв е рафта, тя вика, тия много се развият. Дай да плапне и аз малко. Да се навкосим малко с хубави рафтовици. Да. Значи, е тук, виж ли ти на Heaven саксиите, пълни с картофи. Онова в скритата стачка, където си направих такова за репички, фул, макс. Вара по 20 репи. Течек с камаз. Да. Безкрайна храна. Абсолютно. Само трябва да измислим къде ще е стълбата за горния етаж. Да, между другото. Че тук е тесничко. Къде може да е тази стълбица, която сложим ето тук? Как мога да отворя стълба?
Тук дали ще се събере? А, май имаме пил... Аз ги наслагвам навсякъде. Ще опитам нещо. Ако сложа лек, е така, надвес, ако завали на масата. А, да, да, да. Добре. Важно е да не намокри салатовицата. Мхм. А, трябва ми, трябва малко скрап. Имаш ли две скрапа в себе си? Да, имам 10. Ето ти. Супер. Дай малко. Вземи, мама. Благодаря, Роско. Сега ще изплъкаме тази стълба тук. И какво мислиш? Това добро място ли е за стълбата? Само не сега се качвам, само да взема дъски. Може да правим една ето тук от среща и това да е нещо като втора спалня. Да имаме две спални. Би супер, я. Yeah. Супер, значи го правя. Добре. Давай. Аз така продължавам да правя пот. Бум. Значи в аглите трябва да се добавят пилари. Мхм. О, мисля, супер, да, така. О, о, значи правим най-якия рафт. Това е най-якия рафт, ебър. Да, точно в самите ъгли трябва пилари, ня. Пиларовици. Аз даже ще скрап. Сложа на някакво места. Ето тук, тук и тук ще сложа. И до там и беше скраповицата. Реално трябва още един пилар. Аз току-що събрах много скрап, идвам с 12. Супер. Ей, тук обаче ще се направя. Аз още един фенер. Направи. За е тука. За там, където премести вазата, защото се получава сянка, искам да избегнем. Аха. Найс. Nice. Ако е възможно, да видим. Ей, тук му да е по-интересно. Окей, okay. Аз започвам тук по-горния етаж, където ще са самите спални. Ме е интересно как ще може да го направим самото нещо. Добре. О, но много яко става, много яко става. Нали? The best raft ever. Даже ще изплъкаме с тук едно такова нещо. Да свети. Да трепери, да свети. Който иска да прави. И всъщност друго, какво мога да сложа тук? Трябва место това нещо тук. Оп. Водица. А, ти събрали материали за другия пилър? Да. Супер. Трябва да сложиш само ето този пилър, за да мога да продължа. Добре. Че само направя малко въжета, че има много тачовици. Да, да, направи. Аз през това време слагам стеници. Добре. Имаме общо взето инфинит стеници. В смисъл, почти заградих последния етаж. Всъщност това дали ще е последния етаж? Може още един да направим. Може да го направим много по-високо всъщност. Леле, майко, това нещо е грамадно. И представяш си тук отстрани да направим някакви супер високи коли. И ето ти го таш махал. Рафт махал. Мале, мале. Вада по 40 такива репички на събиране. Сериозно? What? И сега си имам 9, си ги опукам всичките. Трахли. Да, да, да. Само трябва да оправят бъга, при който ни изчезват работите всеки път, когато се лога отнем и тогава просто сме целят една скамаза. Да. Ако всеки път преди епизода съставаме и почваме си фармим нещата. Да, да, да. Понеже играта не може да запамети самите неща. Сега, самите ни трашна... инвентари. Пиларовици. Пиларовици, да. Аз скачам да затворя самия етаж. Значи какво? Какво мислиш по въпроса да махнем самите тераски? Да е нещо като смут конус нагоре. Добре, може и така. Или да си за дълбочина. Ама да, може да добавим и самите тераски, но да ги направим по самия кръг. Искам да махна ето тук това място за самия палмейшън. Ще го сложим най-отгоре. Добре, като добре. Като черешката на тортата. Акулнейшън назад! Дам ти с бодълчите. Оу! Обих акулнейшъна малко аз. Бро, пилър, нали? Тъжък протеин. Да метнем малко. Ох, мамо, тези пържоляци. Дай ще метна един пържоляк горе на самата масичка. И когато си завършим билда, ще може да отпразнуваме с това. Добре. Сложих пилъри и съответния
флор над него. О, супер, найс. Тук идвам. Аз ще махна това нещо за палмата. Ще преместим нагоре. Mm-hmm. Отново свърших дъските, леле майко. Кажи да ти дам. Имаш ли в себе си? Е, не. Бум. Е, ти бум. Дъски, моето, че колкото искаш. Валят... Ще видите всичко. Валя дъски. Имам още 80 в запас. Съм магнат. Храна, дъски, въжета, кот реч. Казваш и го имаш. Найс. Друго си е. Предприемач тук е да продавам репичките на скалазите. Всичко. Така, тук да затварям ли? Къде си махнал палмечката със стени? Да, аз там това ще направя. То всъщност тук трябваше да има window от работи, нали? Да. Добре. Ето ти. The beat rot entrepreneur. Да. Как може да има такава дума, човек? Entrepreneur. Звучи много яко, обаче. Много скамазно. Entrepreneur. Между другото, измислих къде е стълбището, просто то си заспа. Супер. Сядам да погледна. С един блок на точка. Я да видя. Секунда. Ей го. О, перфектно. То заспива. Перфектно. И ето тук, самите стаи. Я да видя дали мога да заградя самите стаи. С един блок назад ще го дръпна, за да може да не излизаш в това. Окей, найс. Аз мога да направя стените тук. Двама майстори строители. А, какво стана, бе? Може да съм го сложил на място на самото стълбище. Не, просто някакси съм загубил ната дъска. Ага. Аз ще го направя вместо теб, ако искаш. Добре. Аз ще ходя с още дъски. А не съм отсекал и палмите, нали, да имаш предвид? Ооо. Скамаза те първа предстои. Да. Скамаза не значи първа. Чуда къде ги събирам. Предстои. Ча ти дам от добра воля. Ще дам 10 тръпички, си имаш. Изпечени. О, благодаря ти. Само първо ще се взем надолу да взема малко Раки Джос. Защото ми е пресехна гърлото. Бум. Но ти дам и 23 с кокоса, ако искаш. Аз си в кокосите съм на борса, така си мислиш. Така. Ето. Аз си още съм обрал моите леле. Значи... Не сме най-описала ever. Ето ти. Къде си ти всъщност? Аха, есте. Ето ти, така. Чакай сега. Да, о, 10 бит родовици. Виж просто от най-добро качество, ето ти вода като ти трябва. Стакове, разбираш, аз ти давам стакове, ня? Ела, аз да те почерпя нещо. Аз понеже съм царя на Акулнейшъна, да те почерпя малко акулско месо. Добре, ти си. Къде си? Местния бизнес. Абсолютно. В бизнеса с перкови акули. Супер. Акули на перки. Тежък земеделен съюз съм аз. Добре, сложи ли стълбешена? Така. Mm-hmm. О, прекрасно. То заспива като по учебник. Абсолютно. Даже слагаме пилърто. Идеално бе. Абе, то значи инженерна мисъл бе. Инженерна мисъл. Точно така. Тук си е за пилърто. Просто спи. Ето къде има пилър. Не мога да отречеш. Никити. Пак свърши дъските. Дъски ли? Веднага слизам, слизам! Отваряй дъскорезницата. Отварям хазната, така. Давай. Секунда. Чакай, че другия склад, това тук е приключил. Обаче... Че малко, знаеш какво? Аз ще посека малко палмовици. Майто виж. Гледай какво става. Давай. Трак. Леле майко, напълних се с дъсковици. Това е то. Дъски да искаш, въжета, ако искаш имам стаковици. Дъски, въженца, мъженца. Мирония. Тачовици, газирна вода са плакнат, сподмиват. Наличност. О, това само е най-великото нещо е вър. Уникално. Уникален прогрес, уникален изглед, уникално всичко. Даже знаеш какво?
време да сложим малко прозоровици. Виж, ето тук просто. Ой, ако не ще. Качиш, виж как заспива Сава. Пиора. Пиорнята. Я а да ти трябва ходиш да ни пазиш. Не, не. Той ако нещо не изяде всичко. О, прекрасно е. Заспива, това е измисля. Един... Фор. Штрак. Перфекшн. Това е то. И сега ще направим малко прозоровици, ето тук. Ама мисля, че е време за края на епизода. О, да. Мисля, че е време да седнем ето тук долу, да изпием по една ракиовица. Но... Айде, че е хубаво си взема. Да, да. Приготви се с ракиовица, аз през това време ще служа тук до гърмата. Штоинг, штоинг, штоинг и готово. Време е да съберем всички тези неща. Сало е перфектно, просто това е сало. Репички. Имаме си яколско месо. Репички е перфектно. Репичките за салатка. Имаме яколско за основно. Ай ти. Аз съм при ракиите. Че само вкарвам, гледай са три ръки, гледай са така. Штоинг, штоинг. Бум. Готов ли си да ударим по един екс? Три. Айде, аз ги ударих вече. Удари! Да. О, да, empty thing, damn. Направо на фъргаш чашите. Добре, айде, дойде и мой ред. Да правим босакица. Айде, на здраве. Айде. Штоинг, штоинг, штоинг. Дай ще помезем с малко коси. И едно грамадно парче акулско месо. Да има. Е, това е, аз да е пълна мусаката. Акулско, всичко. Всичко да има. Мозайчица. О, виж, тук между другото нещо пуши отдолу. Отдоле нещо пуши. О, да. Отдоле... Е, отдоле пуши, това е скаречката. Пожар. Да, скаречката. Така нареши хубаво на сръбска скара. Кебапченца, кифтенца. И дами и господа, това е мисля да... Това... Фак, чакай. Той го режем, нали? Да. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Raft. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, знаете какво да направите? Преплеснете лайк бутона на моя клип, преплеснете лайк бутона на клипа на Никича, абонирайте се за Никича. И с вас ще седим също... Фак, не мога да направя едно аутро. Чакай, фак го режим. Кът! Кът! Дами и... Кът! 35 минути клип. Кът! Добре, този път сериозно. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Raft. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, знаете какво направите, преплеснете лайк бутона. Също направете и на клипа на Никича. Също така, се абонирайте за Никича. След малко ще ви излезе неговото кръгче. Може да кликнете и там. Subscribe за Никича. Subscribe за моят YouTube канал. И за вас ще се видим следващия път. Чао! Ciao!